Вземи си казана, оставим малко. Така. Защо Джошуа крадеш на хората казаните? А? Кажи защо крадеш на хората казаните, Джошуа? Кажи, бе. Кажи, ще викне куките, ще бият. За какво мисли по буклука на ден там, бе? Ала те няма да правя още един път, бе. Аз да те снимам да ти имам за спомен. Защо бате така направи? Няма да правя още един път, бе, бате. Коце, ще ми държиш телефона малко. Ще извиняваш, бе. Не, бе, да ти имам аз. Ще извинявам. Ева! Не дай викай полиция. Не, каем, че е станал грешка. Кай, че е избягал и това. Ела. Аз да те снимам е така. Да те снимам. Защо ми сипа ти по кука и ми открана? Джошуа. Извиняваш, бе, бате, бе. Ще извиняваш, бе, бате. Ама, бате, ти ми го крадеш в казана за втори път, бе. Онен ден тук ми сипа букук. При нас и ми дигна казана. Защо, Джошуа, така правиш? Ето, оставам ти казана, остави ми, бе, бате. Остави казана тук, Джошуа. Защо? Обещай, ела на светото тук. Обещай, че тук в квартала няма крадеш повече казани. Обещавам, че няма да краде казани в квартала. Добре, наведи се един Рошко от тебе, стай сама щичи, куките ще дойдат. Айде, изчезвай, че ще дойдат по трулката. Айде. Значи, фанахме крадеца на казани. И така. Джошуа! Запомних тента на клип, внимай! Вече съм щастлив. Джошуа! Бягай, че идват бурканите и ще арестуват. Айде.